Здобувачі у кофі шесть. Зробляйте шофі. Сражайте попокуру. Да не е.
честност. И сега трябва да си понесе последствията. Скоро ще се леят кръв и сълзи, ще се срещнем с Хадес.
ще дойдат. Погребете ни в могили, скрийте ни за бъдните. Ще мълчат жалейка тън на вековете. За времето ще сме загадка вечна. За нас ще знаят само боговете. Thank you.
Следващата песен е много важна за нас. Мислихме да я представим на бял свят, чак в края на годината, когато е вече напълно завършена, в лъскав, готов, упакован вид за всички слушатели, но преценихме, че ще я изпълним в съвсем суров вариант, защото е много важна. Мисля, че това е мнението и на двама ни, но това е, може би, най-любимата ни наша песен. Това е песен българска. Това е песен българска, много българска. Ние така я усещаме, макар че всяка нация би се припознала в нея. Написахме я вдъхновени отново от славянската митология и образа на домовоя. Убедена съм, че много от вас знаят какво е домовой, или домник, или стопан. Това е дух на починал предтеча, който се е завърнал да брани семейство и огнище от всякакви опасности. Поради това нарекохме тази песен Стопанин, но решихме да разширим значението на това заглавие. Стопанинът или стопанката може да бъде идея, може да бъде родината, може да бъде приятел или просто къща. Това е песен за домовете, които загубихме. Но въпреки че много от тях представляват руини, те са живи, защото има нещо, което ги пази. Винаги. Плачи, не бой, плачи.
рядък пристав на музикален оптимизъм създадохме много весела песен. Сработно заглавие, присъединете се към нас в кръга. Join us in circle. Нещата, зад които стоим, винаги са били простички, най-важно. Приятелство, искрено. Небе, птици, поле, цветя, слънчева светлина. Няма по-хубаво нещо това да възпееш тези ценности, които имаме напълно, напълно безплатно, просто защото сме тук. А това е чудо. И оставихме за последна, защото искаме да ви приканим
Да продължавате да мечтаете, да не се страхувате. Знам, че това звучи много голямо клише, но в днешно време, от 2 години насам, някак си е много страшно да правим това. А не трябва да бъде. Не трябва да бъде. Това е наше лично, изконно право и всеки, който ви подхранва в него, е ваш приятел, повярвайте ми. Песента се нарича Priest of the Sea, или Жрецът от морето. И легендата гласи следното. Казват, че дни, когато морето е черно, бурно и гневно, на брега стои едно същество. То е там от хиляди години. Никой не знае кога се е появило. Приело е формата на въз стар мъж, облечен с дълга роба, покрита с водорасли мидени черупки. В едната си ръка държи жезъл, а другата е вдигнал към вълните и нещо им говори. Казват също и, че всеки, който открие това същество и отиде при него, той ще бъде излекуван от всяка болешка, физическа или не. Героят на нашата песен бърза точно към това същество, защото казват и друго. След хиляди и хиляди години пребиваване на нашия човешки бряг, е дошло време той да се завърне обратно в морето, там където принадлежи, за да може най-после да излекува себе си. Това е Жрецът от морето. Bye.
много-много години, но още много-много други сцени, независимо големи или малки. Времето, което сте отделили да бъдете с нас, е най-ценният ресурс, който можете да ни дадете. Така че благодарим ви за този невъзвръщаем дар, който става лично за нас за следващия път. Искаме да ви напомним, че сме тук с цел. С цел, важна, спешна. В момента разчистваме последната серия от нашия мърч. Това са последни дизайни, които повече няма да пускаме. И всички събрани средства ще бъдат дарени в помощ на бягащи от войната в Украйна. Независимо дали под формата на финансови средства или директно под формата на консумативи, от които хората се нуждаят. Така че ще се радваме, ако можете да ни подкрепите и в това начинание, защото много е трудно, когато си сам и оплашен и не знаеш утрешния ден какво ще ти донесе. И съм убедена, че всеки от нас е изпитал това чувство, макар и може би не точно в такъв мащаб. Но това, което искам да ви кажа, е, че много ви обичаме, защото нашата публика не е случайна. Нашата публика не е случайна, тя никога не е била и никога няма да бъде. Защото ние не пеем и не свирим, просто за да пеем и да свирим. А зад нас стоят някакви вярвания, зад нас стоят някакви устои, които ни водят в живота. И това да помагаме е едно от тях, така както можем. Ние сме малки независими артисти и просто искаме да дадем своята малка частица. Ако вие можете да се присъедините към нас в това, много ще се радваме. Ако нямате възможност сега, можете по-късно да се свържете с нас чрез нашите социални мрежи. Но каквото и да решите, ви благодарим, защото със самото си присъствие вие вече заявихте една прекрасна позиция. Каквото е на устата ви, това да е на душите ви, а на устата ви да е само любов. Благодарим ви. Чакаме директора на фестивала, който да даде официален край на Джонния фестивал. Фроле 22. Официален директор на официалния... Първо... Здравейте на всички, мерси на всички, които сте на заден план. Благодаря на всички малко за 3 секунди пауза и после ще благодарим. Мерси наистина за прекрасния финал на вечерта, който е на Клавдия и на Антон, които са група Ксана. Последете ги във Facebook, последете ги в YouTube. Гледайте нещата и аз слушам постоянно тяхната музика. Наистина го правя, така че следвайте където може да ги видите на живо и по-големи концерти. Благодаря на всички, които бяхте с нас тези 5 дни. До година явка ще успеем ли да изкараме 12 дни, например? Ако наистина 20 дни, цял месец на джобното... Добре, да питаш, не знам, ама... Не, просто видях първи. Искам да... да излязат на сцени, на сцената Рени, Явор, Николина, ако е тук, не съм сигурен дали е тук, Дени, ако може да слезе също надолу, хората, които вие не виждате, но ние всичките правим всичко възможно просто да се случи този фестивал. Ники, ако може също, ако е тук, има ли отвън? Не, добре, имаме още хора, които са... Хора, които също са част от този фестивал, но ги няма в момента и те се погрижиха това ателие в момента да изглежда по този готин начин. Това са Мартин Ноев, Янко Велкофянец, Станислав Пеев, който също някъде е тук, трябва да се мотае. Слави Йоан, за малко.
Реално цялата тази група работи... Тази цялата група от неформални артисти, всеки в различни области на изкуството, но се събрахме и поддържаме тази готина къща и това хубаво ателие. Тоест апела ми е благодаря на тях и благодарите на тях, че имаме това място, където да се събираме и да правим каквото си искаме, каквото ни е на душите. Това е най-важното. А не някой да ни казва, това не е хубаво изкуство или това е какво си и така нататък. За мен това е най-важното. Така че Джобен фестивал благодари на Ателие Пластин, че го има. И благодарим на тези хора, които се грижат и то много се грижат за това нещо. Другата ли по-друга седмица има на Правиха Джобен фестивал като участващи, като артисти, като творци. Тези, които ни подкрепят не веднъж и двайше, се включват и в предишни издания, в предишни години. Каним ви, участвайте и в следващите ни издания. Просто да не спира изкуството, наистина, защото, както каза Клавдия, в тези по-тежки години, всъщност, това е нещо, което ни дава някаква надежда и някакви готини усещания, които пълнят душата ни. Мерси много. Ще се видим на есен. И Мишката Роя, която е там, отново да им благодарим и на нея. На 23, 4 и 5 имаме интерактивно представление Пътуване в Ада на Данте, през Ада на Данте, заповядайте.